баклавата на 2 на 3, синтезирано как мина нашата екскурзия с Караджа Турс в Истанбул. Тази екскурзия се извършва със съдействието на Караджа Турс. Днес ни предстои голяма разходка. Ще ходим до българската църква Свети Стефан в Истанбул. Очакваме групата да събере и тръгваме по... О, не, моля те, разкажи повече за програмата. Какво е това? Ще ходим на едно място и още няколко места. Остава си онова, което казахме по-рано. А относно програмата, да не е само едно ходене в... кажи го. Българската църква Свети В българската църква. Така, почвам да изреждам. Не виждам. Не виждам. Разходка по улица Изтъклял, площад Беязът, Капалъчеша и Синята джамия Хиподрума. И накрая завръщане. Хотела. Виж го. Завръщане в хотела, подготовка за събитие. Начало на Пренс Марко Кас форум Престиж Балкан среща. На всяка крачка е история, защото тези земи са минали различни империи. Това е Невин, туркиня, израснала в България. Тя е един от най-добрите гидове на Балканския полуостров и точно за това Караджа Турс работят с нея. Значи Византийската империя, римляните живеят тук и стават, обявяват като втора столица на Римската империя, се обявява Константинопол на времето. Ето е и първата ни спирка, българската църква Свети Стефан. Първоначално тези българи тогава са се търсили на все хубави професии. Те са работили като терзие, като кожухари, като браснари. Даже аптекари са били и първите аптеки тогава са били на българите, на българския народ. А децата им тогава учат в най-престижните училища. 1898 година е годината, в която е издигната тази желязната църква, която я виждаме. Георги Сава Раковски е бил на обучение в този метод. Започва да се ползва и като семинария, като печатница и като редакция. Като печатница се ползват 20 български вестници и списания са печатали на времето в този метод. Следващата важна забележителност в Истанбул е кулата Галата. Седнахме да ядем в Афиет Улсун, където обстановката е ашконсул. Моят обяд беше тавук кебаб, пилешки дюнер. В момента вървим по моста Галата, където е пълно с рибни ресторанти. И от тук може да видите, ето там от другата страна азиатската част, тук е европейската и продължаваме тук с европейската. Това, дами и господа, е египетския пазар. Точно тази гара пристига историческият Ориент Експрес и точно тук Агата Кристи е била вдъхновена да напише убийство в Ориент Експрес. В една от малките улички по път за следващата ни спирка попаднахме на жена, която правеше традиционно гюзлеме. Маршрутът ни задължително трябваше да мине през базиликалната цистерна, построена през 6 век по време на византийския император Юстиниан I. Ето, че стигнахме и до историческата Света София, построена през 4 век като християнска катедрала и през 15 век превърната в джамия. Да, вече сме пред Света София. По заповед на Юстиниан. Императорът Юстиниан, когато потушава въстанието Ника, въстанието Победа на Хиподрума избухва това въстание, той вижда, че втората постройка Света София е била опустошена и тогава взима един амбициозен план. Решава да строи най-големият храм в света, тъй като до тогава най-големият храм е бил храмът на пророка Соломон в Йерусалим, а той решава да надминава храмът на Соломон, взима един амбициозен план, докарва материал, събира материал от цяла Мала Азия и с готов материал започва строителството. Лично Юстиниан участва по време на строежа и за много кратък период, само 5 години продължава, 10 месеца продължава строителството. След като приключва строежа,
Императорът Юстиниан вдигнал ръце към небето, за да се отблагодари на Бога, че успял, че Бог му е позволил да построи най-големият храм в света и казал: Соломон, аз те надминах. Наистина надминава Соломоновият храм. Света София, църквата, става най-голямата в света. А днеска тя е на 4-то място по големина: Дом в Милано, Свети Петър в Рим, Свети Павел в Лондон и Света София днеска в Истанбул, а едно време в Константинопол. Ето пред вашите очи, това е синята джамия, както я познават туристите, Blue Mosque, така я наричат днеска. Тя иначе в историята ние я знаем като джамията Султан Ахмед. Султанът е пожелал да бъде със златно минаре. Това е легендата всъщност, която се разказва. Ушки архитекта погрешно разбира волята на султана. Вместо злато той разбира 6 минарета. На турски злато означава алтън, а 6 е алты. И така му отговаря: аз погрешно ви разбрах, вместо алтън ви разбрах алты е желанието ви, и затова джамията днеска е с 6 минарета, която е като султанска джамия единствена. А това е Теодосиевата колона, издигната от фараон Тутмос III. И денят ни приключи на събитието Награди Престиж и тизъра на филма Крали Марко с сценарист Димитър Гочев. Повече от това събитие ще видите в шортс. Трети ден от нашата екскурзия до Истанбул с Караджа Турс. По път сме за аквариума и Флория Мол, а това до нас са златните порти на Константинопол. Трети ден, откакто сме в Истанбул, и днес, преди да си тръгнем за София, посетихме Флория Мол и по-точно един от най-големите аквариуми в света. Аквариума има топла връзка с Флория Мол и сме на мол. А това е гледката от терасата на мола, която е просто невероятна и препоръчвам да я посетите. Кръсти си! Ами много добре. В интерес на истината толкова някой да се... На мен ми направи впечатление, че всичко беше помислено предварително. Нямаше момент, като започнем, нали, от програмата, която те я изпращат предварително преди да тръгнеш, до момента вече, в който те настаняват в хотела, вече като минете и в ежедневните екскурзии, занимания и така нататък, всичко е помислено предварително, изпипано, някой е ходил, проверил го, е разбрал и ти дава точната информация. Например, хареса ми, че получихме програмата предварително. Знаехме какво, кога, къде ще го правим и така не те взе целият ден. В същото време хората са помислили достатъчно за това да ти ангажират част от деня, нали, с атракции, занимания и да минете с гид, нали, за да може все пак да се потопиш в атмосферата, в която си дошъл тук, нали. Но от друга страна ти остава ти достатъчно време след това да направиш, да се шмиткаш наляво-надясно сам. Хубавия български глагол шмиткаш. Да се шмиткаш наляво-надясно и все пак, нали, да ти дадат лично пространство, за да можеш да и ти просто вече да се усетиш тук на място. Посрещнаха ни в хотела много добре, много топло. Веднага поеха багажа, веднага ни бяха настанили, бяха подготвили карта за стаята. С настаняването в хотела бяха подготвени веднага, цак. Ние пристигнахме малко по-късно, около 7:30 и реално първата занимавка в първия ден, онзи ден, беше обиколка с кораб по Босфора. И вечеря. Вечеря на кораб по Босфора.
Това стартираше в 8 и бяха супер експедитивни. Нямаше минута забавяне. Цак-цак. Ти тук дай багажа, това колата ще я вземе, той ще я закара някъде. Ние буквално само се качихме, оставихме куфара и слязохме. Втория ден. Вчера, когато ни беше втория ден, в който реално и обикаляхме най-много и минахме през различни забележителности с професионален гид и организаторите, най-много усетих силата на това да си с партньор на екскурзия. Защото, давам следния пример. С Коли неведнъж сме ходили насам там. Отиваме някъде, обаче сме двамата, да, предварително вече си прочел някакви неща, видял си дали в социалните мрежи нещо, дали от любопитство си гледал примерно в YouTube от други хора, които са посещавали мястото. Събрал си някаква информация, малко историческа, малко локална, нали, за това кое, къде и как да се ориентираш. Нали, но някак си не е в дълбочина, липсват ти едни такива интересни факти, нали, които, когато си с професионален гид, с партньор, както са Караджа Турс, там има хора, които ти обясняват, които ти дават нужната информация за това, ти да разбереш какво е всичкото това около тебе, което го виждаш. Наистина се куреш и то наистина ти е интересно, да не са просто сгради, просто паркове, просто паметници, ти разбираш същността, разбираш връзката с това нещо. Ето тук наистина бих отправил един съвет, потребителски съвет, не е сега някаква реклама, а просто наистина потребителски съвет. Ако ходите някъде, особено ако сте на чисто ново място, вземете си гид, сертифициран гид, който да има добри ревюта за него, добър, нали, така да е с добър имидж, за да може наистина да ви потопи в атмосферата на мястото, на което сте. Така че вземете си гид, струва си определено, винаги. Давайте, аз твърде много говоря. Да, аз разкажа за останалата част от вчерашния ден, защото доста ходихме до към 2-3 часа. След това се прибрахме и се оправихме, защото вчера всъщност Караджа Турс ни поканиха на много важно събитие. Те бяха две събития в едно. Първата част от събитието беше тизъра, представянето на един филмов проект с сценарист Димитър Гочев, който е за Крали Марко. Впоследствие, разбира се, и в България ще се разпространи все повече информация за този проект. Той го представи заедно с турски сценарист и режисьор, който ще работи в колаборация, и това беше подкрепено от Велико Кърджа и от Караджа Турс. И втората част от събитието беше наградите Престиж, много престижни награди в Истанбул, които от години се правят, награждават актьори, награждават... Само една скоба да отметна, нали, за да го обобщим. Тези награди отразяват приноса на хора в различни сфери, било то от кино до туризъм, като се отличават хора, които действат и работят на Балканския полуостров. Тоест, това са във всяка една индустрия хората, които са допринесли най-много за индустрията в рамките на Балканския полуостров, биват отличени с награда, нали, именно на такова събитие. В случая Джемал Карал, основателя на Караджа Турс, беше награден с приз за принос към туризма в Истанбул и въобще на Балканския полуостров. Добре. Току-що го казах, на Балканския полуостров. Да. Добре. Беше много яко и след това и пихме, вечеряхме, говорихме с много хора, бяхме на една голяма тераса, от която се виждаше града. Всъщност къде бяхме? Бяхме най-долу до водата на Босфора, да. А пред нас, в смисъл, мястото беше уникално. Пред нас беше синята джамия, да. Пред нас беше синята джамия точно, а от дясната страна беше Света София. Локацията беше жестока, но по-важното, което е, че просто успяхме, ние, които може би се занимаваме с лично за нас с създаване на съдържание вече от 2-3 месеца, 3 месеца някъде, нали, което е супер малко, успяхме и супер много си говорихме за това нещо, че попаднахме в атмосфера, в която дори не сме предполагали, че ще попаднем. Мисъл, беше толкова случайно и неочаквано, с безкрайно интересни хора. В смисъл, въпросният господин Димитър Гочев, да, за който Поли спомена, признавам си, не знаех, той е един от, сега дали ще го кажа правилно, продуцент, сценарист на сериалите Под прикритие и Стъклен дом. Ключова фигура в тези сериали Под прикритие и Стъклен дом, и не само, той е ден за българското кино и не само. Да, като цяло просто супер цветни и интересни хора, и беше много интересна вечер, защото успяхме да разменим думи и
тях. А днес, вече третия ден, когато планирахме вече да се тръгваме по обяд, точно така и направихме. Преди това минахме през аквариума и Флория Мол, които са част от една от екскурзиите, понеже Кърджатурс предлагат различни пакети, различни места, които да посетите. Един от новите пакети е точно Флория Мол, който беше огромен и пълен с много лъскави магазини, и аквариума, който също беше много интересен, и най-интересното, което беше, че всяка една част от аквариума е примерно амазонка, примерно... Аквариумът, който са направили тук, идеята му е в различните части. Първото, което направен е като трасе, следваш някакъв маршрут. И през маршрута са направили различни зони, които са ги обособили с риби, най-често, нали? От различни морета. От различни части на света. Да. Червено море, Егейско море, и не само, смисъл, по-скоро като зони, нали? Смисъл, като географски... пак опасно шофиране на тировете. Виж го как се опитва. Северен полюс. Да, от различни географски области са обединили обитателите на моретата, нали, в този аквариум. Съответно, ти един вид, минавайки през лабиринта, естествено минаваш през различни географски зони и виждаш характерните обитатели там на морския свят, нали, за района. Генерално, не знам дали много се разбра, защото хем разказахме как е минало нашето пътуване, но това е по-скоро личната ни история, нали, тук. Но ще е хубаво да си поговорим и за това какво е да отидеш на пътуване с партньор. И защо е по-добре, когато правиш екскурзия, особено на ново място, защо е по-добре да вземеш партньор със себе си, като Кърджатурс. С какво помагат, защо е полезно и естествено това, което е важно за хората, излиза ли по-скъпо от това, ако само започна да си организирам пътуването. Може би това ще е тема за друг клип. Да, чакайте в следващия ни клип, тъй като често ще ни виждате